Иван Вазов. Дядо Йоцо гледа. Когато си спомняме за нашите бащи, деди, роднини, преселили се на оня свят преди освобождението на Отечеството, преди да лъснат пред очите им сладките лъчи на свободата, често ни минува през ума какво би било очудването им, радостта им, ако по едно чудо се събудеха от вечния си сън в гробовете, излезеха на бял свят и погледнаха около себе си. Как щяха да бъдат поразени от всичко онова непознато, невероятно в живота, което ще ги обикаля и в което те ще се чувстват чужденци. Нещастните родни души няма обаче да възкръснат и да се порадват на чудесиите на свободата, на които ние, обръгнали вече, гледаме равнодушно сега и за които те не са сънували даже в най-дивните си блянове. Не, те няма да възкръснат. Никой не е възкръснал. Имаше един човек, който бе умрял в навечерието на освободителната война и който възкръснал при вида на освободена България, без да изпита разочарованията на нас, живите, които гледаме. Той беше 84 годишния старец дядо Йоцо. Той живееше в едно затънтено планинско от няколко кошари селце, загнездено в един висок усоен валок на стара планина на Тискърската клисура. Той е дядо Йоцо, прост, но събуден старец, прекарал тежкия живот на роба във всичките му тегла, грозоти и безнадежност, беше имал злочестината внезапно да ослепее в родното си гнездо на 64-та си година, тъкмо при отварянето на руско-турската война. Той остана жив, но умря за живота, за светлината, с неугасен таен копнеж в сърцето да види българското. Така той наричаше свободна България. В душата му живееха само образи от черното минало. В неговата старешка бодра памет върлуваха се тъмен рой спомени от робския живот, спомени грозни и лоши. Той виждаше в мислите си ясно, което е виждал с очите си някога. Ясно му се мяркаха в мрака червени фесове, гъжви, къмшици, свирепи турци със свирепи лица. Една дълга робска нощ без проблясък от радост и надежда. Роден в нея и умрял в нея. В тия непрестъпни тогава балкански пустини екът на войната слабо стигна. Войната се почна и свърши без да се отрази почти гърмежът и в канарите на неприближимата изкърска клисура. Настана свободна България. И дядо Йоцо стана свободен, казаха му това. Но той беше сляп. Свободата не видеше, нито я чувстваше осезателно по нещо. Свободата се изразяваше за него в думите «Няма турци вече». И той усещаше, че ги няма вече. Но той жадуваше да види българското, да му се порадва. В своите прости едноселци, в разговорите им, в мислите им, в грижите на всекидневния живот, той не усещаше нищо особено ново. Все същите хора, със същите страсти, неволи и сиромашия, както и преди. Той слушаше същата глъчка и шум в кръчмата, същите селски крамоли, същите борби с нуждите и с природата в тая изгубена, безплодна покрайнина, отдалечена от света. «Де е българското?» питаше се той очуден, седнал на сянка под клоните на крите церове пред държавата му, с поглед безжизнен, мечтателно впит в пространството. Да бе имал зрение, той би хвръкнал като орел да погледа какво има по новия свят. Анджак, сега ми трябваха очите, мислеше си той горчиво. Да види свободна България, това беше неотстъпната му мисъл.
Тая мисъл засланяше всичко друго. Шумът на околния живот го оставяше равнодушен, безучастен. Всичко беше тъй малко, незначително, нищожно и обикновено. Той се боеше, че ще умре, преди да разбере какво е нещо българското или че може да изгуби от старост ума си, без да познае това чудно нещо. Един път, на петата година след освобождението, разнесе се слух из селото, че иде кой знае по какви неизповедими Божии съдбини околийският началник. Развълнува се селото от тая вест. Разигра се и бедното дядово Йоцово сърце. Разбуни се душата му от сладки пърливи вълнения, неизпитвани още. Сега чак щеше да види той българското. Именно да види. Разпита да разбере той големец като какъв е, като какъв маймурин. Казаха му по-вещи селяни, че началникът е нещо като каймакамин, като паша. Ама български паша? Пита той, запъхтян от вълнение. Български, ами какъв? Отговарят му. Наш си, българин, пита пак очуден. Турчин ли искаш да бъде, бе, дядо Йоцо? Отговарят му съжалително селяните, които отдавна са видели и началници, и по-големи хора във Враца, защото никой от тях не е бил в София. Но дядо Йоцо не се задоволяваше с този отговор. Той пита началникът как е променен, как ходи, носи ли сабя. Разправят му. Да и сабя ли носи? И той въздиша от радост. Ще го видим като дойде, мисли старата му глава и се тресе. Пристигна началникът и спря от Денкови. Денковата къща е едничката в селото по причина на две ниски катчета, измазана скал с прозорчета, от които едното даже със стъкло, с тесни стълбици отвън, беше отредена от селото да приеме високия гост. Затече се и дядо Йоцо при Денкови. Тупа стояшката си по плетената вратня и вика. Денко, тука ли е госта? Денко го вижда и се понамусва. Тука е, дядо Йоцо. За каква работа идеш? Началникът е уморен. Остави го сега. Кажи му да излезе за един час. Дума старецът и тупа стояшката си по двора, отивайки към стълбиците, що водят на одърчето. Що си тъй припрян? За кого, за какво дириш началнико? Пита домакинът. За никого, за мене, тъй, кажи му. Дядо Йоцо слепият иска да те види. Да го видиш, усмихна се горчиво Денко и си дума. Ще го видиш ти, когато си видиш муцуната в кладенеца. Но старецът настоява. Той тупа вече стояшката си по първото стъпало на стълбите, старата му глава се тресе. Домакинът влиза при началника и му обажда, че един вдетинен старец, слепец, го търси. За каква работа? Пита началникът. Иде да те види. Да ме види? И сляп казваш? Сляп от 5-6 години. Той му разправи как дядо Йоцо ненадейно изгубил зрението си, когато братушките да дойдат. Беше заможничък и разбран челяк, допълни Денко, но нали даде Господ, ослепя, кой знае от какво. Сега гледа, ама не види. Вика се, умрял човек. Защо си го не пребере Господ? Добре, че остави имотец, държава, стокица, да го гледат син му и снаха му. И добре го гледат, челяко. Любопитно, каза си началникът. Нека дойде. Не, чакай да изляза. И той излезе на одъра и слезе по стълбите. Дядо Йоцо по тропането на чизмите позна, че е той, българският паша, па свали шапката. Чиновникът видя пред себе си един белобрат старец, седро, почерняло, грубо лице, с укъсан безрамник и с чешири увити с връв. Цялото му тяло се тресеше. Той стоеше в смирено положение с наведена беловласа глава. Какво има, дядо?
попита началникът приветливо. Старецът вдигна глава, обърна към него безжизнените си очи, които не се движеха. Само мишците на едрото му лице нервно затрепераха. Ваша милост ли си, синко? Аз съм дядо. Пашата ли? Той, същият, каза началникът усмихнат. Дядо Йоцо приближи към него, премести си шапката под лявата мишница, взе му ръката, побара сукнения ръкав, похвана медните копчета на гърдите му и екселбантите, попипа с трепетна ръка сребърните плетени еполети на раменете му, па се подигна да ги целуна. Господи, видох, продума старецът, който се прекръсти, па си изтри с ръкава сълзите, що бликнаха из мъртвите му очи. Па се поклони ниско и рече: сега прощавай, синко, че ти направих труд. И тупайки стояшката, гологлав излезе. После настанаха за него пак еднообразни и безпросветни дни, пак дълбокият мрак на слепотата, в който светеше с зарист блясък като ясна звезда в тъмна нощ. Само това видение – българският началник Паша. Чинеше се на стареца, че той пръв път след 5 години бе прогледнал за един миг и видял българското, една лучица от българското, и се беше напълно уверил, че няма турци вече и е настанала свободия по света. Освен този случай, всичко друго си беше както и по-напред. Той пак срещаше в кръчмата същите селяни, слушаше същите крамоли и глъчки. Животът наоколо продължаваше да шуми, еднакъв със своите неволи, трудове, дребни борби, без сам да вземе в тях участие. Чужди за него и чужденец за тях. Една радостчица само му оставаше и му облажаваше тъмния живот. Съзнанието, че България е свободна. И като внимаваше понякога на местните вражди и гонения, той се чудеше как тия хора си тровят живота, когато трябва да бъдат все весели и да се радват, че е българско и свободия. Да те имат очи, трябваше да бъдат честити. Ще рече човек, че те са слепци, а аз гледам, мислеше си той. И той сядаше под церовете, слушаше как долу шуми искърът, мислейки, че той пътува отдалеко и е видял много по-големи работи. И се радваше. И времето минаваше. Един ден дядовото Йоцово сърце се разигра от ново вълнение. Дойде си в отпуск за Велик ден едничкият войник от селцето. Ами как дойде? С войнишки дрехи? Пита развълнуван дядо Йоцо. Във войнишки дрехи, отговарят му. И с калъчка? Да чуеш само как звънти дядо Йоце. Тича старецът при Коловия син. Брей, юнако, тука ли си, бре? Какво дириш, Йоцо? Пита стария Колю. Де е скирлият? Да го видя. Колю извика сина си да го види дядо Йоцо и се усмихна самодоволно. Войникът излезе. Старецът го усеща по сабята, която чатка по камъните. Той се спуска и стиска пъргавата ръка, която войникът му подава весело. Па му бара дебелия шинел, копчетата, фуражката, хваща сабята и я целува. После го погледва с безжизнения си поглед и зачудено лице, по което се проточили 2 сълзи. Та сега си имаме българска войска? Пита той, трепери от щастие. Имаме си, дядо Йоцо, и войска, и капитани, и наш княз, отговаря войникът гордо. Няма ли да подойде насам някога? Кой? Княза? И войникът и Колю се смеят на простотията Йоцова.
И дядо Йоцо цял час разпитва за българския сарай в София, за българските топове, за българския талим и за всичко. И като слуша чудесиите, що му разправя войникът, не му се струва, че някъде в дълбочините на душата му едно слънце изгрява и осветлява всичко и той вижда пак зелени планините и голите чуки с орли, накацали по тях, и белия Божи свят чудесно хубав. А войникът, застървен, все разправя чудеси. Да се не види макар. Анджак, сега ми трябваха очите. Ядосва се пак старецът. Дълго време дядо Йоцо живя под тия нови впечатления. В затънтеното селце не идеше вече никой външен човек от Нова България, за да влее нова струя от благодатно вълнение в душата му. Не се случи никакво събитие в еднообразното прозявание на селцето му, което отдалеко даже да науми кипящия живот на България. Политическите трусове, които се заредиха и потърсиха из дъно цялата страна, минаха без отглас в спокойния небосклон на селцето. Тия няколко бедни хижи вестник не идеше, защото никой не четеше. Даскал нямаше, защото нямаше школо. Поп нямаше, защото нямаше черква. Стражар не стоеше, защото нямаше община. А зимата с снеговете си и каловете се спираше съвсем през 7 месеца и така мъчното им съобщение със света. Даже слабо се чу и сръбската война, в която бе загинал еднички от това село войник. Стигнаха като мътни, неопределени слухове, че нещо става там, някъде, зад планините, но какво, никой добре не знаеше. В упоритата борба за добиване коравия ръжен, недопечен залък, не остана време за любопитство и за работа на тъмните умове на тия тъмни хора. И дядо Йоцо плъзнеше в незнание за световните събития, в ненарушимия покой на селцето си. Той падаше полека-лека в безучастна апатия към всичко, що го заобикаляше, в едно незлобиво състояние близо до старческо полишване. По цели часове и дни стоеше под сянката на церовете замислен, с поглед умрял, безцелно вторачен в пространството, вслушвайки се в глухия шум на искъра. Изглеждаше, че нищо ново отвън няма вече да дойде да изтръгне душата му от това бавно и тихо умиране. Това се случи обаче. Разнесе се слух, че ще прокарват железен път из клесурата на Искъра. Инженери вече мерили там. Той слух стигна и до ушите на дядо Йоца и разтресе като щук душевната му летаргия. Събуди се в дълбочините на паметта му един заспал от колешен спомен. Той бе слушал в младини от един врачански чорбаджия, чорбаджи Мано, как паши, големци и френски мендизи казвали, че железница не е край да мине из устието, че милиони и милиони да се похарчат на хаосте. Как? Българска железница? Той не искаше да повярва. Железница? Из това устие, из тия стръмни места, дето кон не намираше място да закрепи копитата си по канарите, дето кози крак мъчно се задържаше по стените. Една голяма царщина не се нае, та ние ли? Но слухът упорстваше, продължаваше да смущава въображението на слепия старец. Той даде работа на ума му. По всичко друго останал в състояние на детска незлобливост. Но обадиха му един ден, че се захваща направата на железницата из устието. Селените се наемаха за работници и слязеха долу при Искъра. Удиви се старецът. Види се, намериха се някъде още по-очудени инженери. Свят голям. Френци ли са пак? Казаха му, че са българи. Смая се старецът. Как? Наши? Български инженери? Дето паши и учени френци казваха, че не може, да сме имали по-учени хора ние. Ами милионите и хилядите милиони, дето казваше чорбаджи Мано?
И милионите си имаме. Който си има брада, има си и гребен. Изпълни се душата на дяда Йоца с възхищение. И войска, и паши, и топове, и княз, и учени хора, и милиони, и чудосии над чудосиите. Сега българското му се представи нещо велико, могъществено, необятно. Неговият ум не можеше да побере всичкото това величие. Досега символите на българското се изразяваха за него само в еполетите на околийския началник и в сабята на войника, който бе попипал и целувал. Сега то го поразяваше, смайваше с силата си и пълнеше с гордост душата му. Българска ръка се чеше планините, българският ум измисляше работи да се чуди и мае човек. Де сега мана чорбаджи да видим какво ще каже. Когато чу първите пукоти на канарите, които се строполяваха долу от мините, той си утри с ръка в очите, защото се просълзиха. От тогава неговото любимо място за стоене беше скалата на 50 на крачки от държавата му, надвиснала над дълбоката клисура на Искъра, загърмяла от трескава работа. От заран до вечер той стоеше на скалата, слушаше гълчат пукотите, ударите на мотиките в земята, търкалянето на колцата, движението, смесения шум от усилията на гигантското дело. Железницата се свърши и заработи. Дядо Йоцо чу с трепет първите писъци на свирката на паравоза, трещенето на колелата по релсите. Пищеше и трещеше българската железница. Той сякаш оживя, възроди се. Отиваше редовно на скалата, щом наближаваше часът на влака, за да чуе свирката и да погледа българската железница, как в очи и с устието. Железният път се свърза в мислите му с понятието за свободна България. Той му говореше с гърмежа си ясно за новото, за българското време, както преди нищо не наумяваше в селото за него, само свирката му обаждаше това. И когато наближаваше тя да изпищи, той зарязваше всичко и тичаше стояшката си на канарата, за да гледа. Пътниците, изправени на прозорците на вагоните да гледат живописните завои на пролома, загледваха очудени на един ръд отсреща, че стои един човек и маха с шапка. Това беше дядо Йоцо. Той поздравяваше по този начин нова България. Съселяните му привикнаха да го виждат всеки ден на скалата и си казваха ухилено: «Дядо Йоцо гледа». Той умрял за живота и за света човек, възкръсваше само при ехтежа на влака и му се радваше с детинска радост. Само той вече олицетворяваше пред него свободна България. Понеже не беше видял железница през живота си, въображението му я рисуваше като един чудовищен крилат змей, който пуща пламък из устата си, бучи и реве, в очи с невъобразима сила и бързина из планината, разгласяйки силата, славата и напредъка на свободна България. Слепотата и умствената му незлобливост бяха запазили като с броня душата му от разочарованията на тъмните й страни, които разочарования изпитваме ние, окатите. Честит слепец! Често някой нов кондуктор, очуден, че вижда все на същия час на канарата един старец, който маха с шапка към летящия влак, запитваше на ближната станция селените, що се качваха в 3-я клас. «Кой е този човек, дето все маха с шапка там от канарата? Някой луд?» И селяните отговаряха обикновенно: «Не бе, дядо Йоцо гледа». Една вечер Йоцо се не върна вкъщи. Заранта син му отида да го дири право при скалата, мислейки, че може да е паднал в пропаста. Но той го завари, умрял там с шапка в ръка. Йоцо беше ненадейно издъхнал.
поздравявайки нова България.